Аз затова правим този джуджи тест и сега ще ви помоля да ми отговорите няколко така кратки въпроси. Първото нещо, което правите сутрин. Взимам си телефона. И аз. То всъщност. Всъщност, наистина, абсолютно проверявам си вайбър, за да разбера какво се е случило през нощта, ако някой не ме е събудил. Ако в някоя от групите има страшно много съобщения, има проблем. Значи нещо се е случило. Така, никога не излизам от вкъщи без... телефон. Това ще е най-честият отговор, който се получава от мен. Да? Без, си измия зъбите. Малко червилте нещо това, ма? Рядко. Антон днеска помога да в тая посока. Любимата дреха в гардероба ви коя е? Имам предвид, пола ли ще е, панталон ли ще е, сако ли ще е, в такъв смисъл? Тънки, безспорно, винаги. Рокля е при мен, въпреки че много рядко слагам. Тя работата и ти. Тази динамика може би не предполага човек много да бъде... Има дни, трябва които... с по-удобни неща да, да се движи. Има дни, в които да. Се опитвам истински да съм елегантна и да се впиша в част от хотела, но в по-големите не се получава. Така, най-голямото удоволствие е... Много сложен въпрос. В личен или в професионален план? Еми, ако искаш и в двата, няма... Как се казва тази дума? Когато нещо, което си свършило, имало смисъл. Да. Еми, удовлетворение. Удовлетворение. Да. Удовлетворението. Да. Добре, това и в личен, и за служебния план ли въжи, или в... То всъщност свърши и в двата плана удовлетворение. Да, имало смисъл. В личен, да. Има вече да, малко повече. Както се казва, не е важно дали ще е трудно, важно е да е смислено. Да е смислено, така. Най-вълнуващия човек, който някога сте срещали. Може би в хотелите се срещат вълнуващи личности. Не е казано, че винаги трябва да са известни, примерно. Не мога да кажа на първо четене. Много със сигурно, за това не може да определиш. Най-вълнуващия да. Човек, който сме срещали. За мен ще си остане Васил Найденов. Това беше първата асоциация, която се... Еми да, това е, да. Да, това да. Е, да. Нещо, което хората не знаят за вас. О, че се тревожа за хиляди неща. Това вече знаят според мен. Ами то след първите два. Ами с телефона. Добре, тогава, че си мисля, че не знаят, че се тревожа за хиляди неща. Нещо, което не знае. Сега може би да изненадаме някои от служителите, които ще гледат. Какво не знаят за вас, че после да го използват? Знаят. Те миналата година ни изпретнаха един много добър скетч, в който служители имитираха мениджъри. Истински им се получи добре и ни показаха, че ни познават. Така че знаят много неща. Нещо, което не знаят. Не знам ли? Ама се длъжна да отговориш. Разбирам. Не се слушам. Не задължително, няма проблем. Колко по-мека от мен. Аз чак да си тормоза. Късмет или много работа? Много работа. Е, не ли си пак късмет да попаднеш човек на такова място и точно тук да работи? Аз пък смятам, че късмета работи. Повечето е работа. Много работа е. Ако трябва да съм напълно искрена и да отговоря на този въпрос, за мен те са три неща. Изключителен екип, наистина, за който съм безкрайно благодарна. Изключителни собственици, които дават безкрайно доверие и винаги са гръб. Хубаво, лошо, те винаги са там. Много и рядко това... срещано също така в съвременния свят. И това води до истинското желание човек да се развива, а те дават свободата това да се случи. И така че... И да оправдаеш доверието. Да, да. Също. Много работа. Това пък задължава също. Точно това така. Задължава, абсолютно да. Вярно. Да, и носи тази отговорност. Сега този въпрос може би не е коректен тук при вас, защото при вас, защото е лидер или последовател. Сега вие сте на лидерски позиции, така че очевидно предпочитате да сте лидери, а не последователи. Нещо, което винаги сте искали да направите, какво е? О, аз да обиколя света. Да, и аз ще да кажа, да пътуваме повече. Може би да имаме повече време всъщност. Да. То оттам ще дойдат нещата, които... Това при нас е най-сложният процес. Най-ценният и най-скъпия ресурс при нас е времето. Най-липсващия ресурс. Парфюмът, понеже сте прекрасни жени, парфюмът, който ви описва най-добре? Амариш. Няма различен. Всеки път е различен, да. Сега е нещо на Мис Диор, миналия месец е било нещо предишно. Няма един, който да е водещ. А ти, Ани? Амариш. Аз не те чух, извинявай, да. Така, фитнес или на дивана пред телевизора? Как си почивате всъщност, момичета? Тук имате прекрасни условия. Това ще я да попитам. Значи човек, работейки на такова място, успявате ли все пак да,
да се насладите пък и на нещо, което предлага хотела, като примерно да отидете на фитнес или някога да пробвате спата. За по-дълъг период от време и това всъщност е пандемията. Аз извън нея не се сещам. Не, ние като служители не използваме съоръжението на хотела категорично. Винаги е всичко друго, освен фитнес. Фитнес или другото? Фитнес или другото. Моят код фешен какъв е? Вашият код фешен в случая? Кажи. Роклята, аз така разбрах. Да. Хубавата, елегантно, спортна елегантна или каква е рокля? Ами... Надеждата да си облика рокля и да съм сресана понякога, защото много често госпожа Масларова казва, че съм като лукче, защото съм свързана коса през цялото време. Да. Сега си и сресана и си с рокля и сте толкова прекрасни при теб. Как е? Винаги ще подадат кецове и дънки, независимо от обстоятелствата. Да. И момичета, последния въпрос, който наистина ми е много любим. Това е, ако срещнете златната рибка, кои са трите желания, които ще си пожелаете да ви ги изпълни? Нямате ли такива повече от три? Аз хич не вярвам в това някой да ми изпълни нещо и сигурно пак ще помоля за някакво време. Да, или време за нас, време за малко повече неща, които да направим със себе си. Или знам ли, да не отнема неща, които в момента са постигнати. Нещо, което крайно напред ми е нужно, искам да някой да ми изпълни, като че ли няма. Но може би да не разваля нещо до сега, да не отнема нещо до сега. Да. А ти? Аз в духа на да не отнемаш бих пожелала здраве. Той така беше тегава за нас година. Бих пожелала колегите да имат повече вяра и да са по-спокойни. И оттам всичко останало ще се нареди. Да. Аз ви пожелавам всичко, което си мечтаете да ви се сбъдне, да имате една вълшебна 2024 година. Много спокойна, обаче пълна с хубави хора, преживявания, които идват тук да си почиват в Кашмир и в Арте. И много се радвам, че се запознахте и запознахме, че ми бяхте гости. Благодаря ви още. Благодарим.